S&P индекса се срива с 80% или нещо такова. И общо взето така започва и голямата депресия, нали. И реално погледнато тогава влизат и тези мита, 30-та година, след което задълбочават въпросната криза и ефектът какъв е? Спад с около 65% на глобалната търговия. Представяш ли това да стане в днешно време, като процент? Да. И мислиш, че е възможно? Ами, аз не мисля, че е възможно, обаче тук за ефекта, между другото, да кажа, че това има ефект, даже в САЩ е по-малък ефект, отколкото в една Германия, да речем. Защото Европа много по-тежко е понесла Първата световна война. Още те първа почва да се изправя на крака. Не знам дали ще чул историите в Германия как с колички са носили парите си. Да, Ваймарската република. Да. Инфлации в типа на десетки хиляди проценти, нали? Нещо, което не можем да си представим дори.